Над 1000 участници от цял свят. Една жълта фланелка. Едно легендарно колоездачно състезание в Велинград. Хиляди усмивки, добро настроение, спортен хъс, воля за победа. И един път към върха. Летап България by Tour de France, презентирано от Грома Холт, една от най-мащабните пътностроителни компании в България, специализирана в строежа на магистрали, но и на сложни планински пътища към върховете на Родопите. Професионализмът на Грома Холт в изграждането на мащабна инфраструктура прави достъпна за хората красивата природа на България, свързва региони, създава условия за бизнес и по-добро качество на живот. Екипът на Грома Холт не само строи и поддържа пътищата в България и региона, но и подкрепя местните общности. Застава и зад завладяващи инициативи, които предизвикват приятни изживявания на пътя. Летап България by Tour de France показва, че пътят към върха е за всички, но единствено шампионите го покоряват и остават в историята.